Здравейте, скъпи зрители! При да ви кажа темата, ще ви запозная с нашата гостенка. Това е Цветелина Бранкова. Тя е стилист в списание «Жената днес» и ще ни обясни точно какво означава това. Здравейте! Стилист е една нова професия, която напоследък се утвърждава в българските печатни медии. Каква е моята работа? Ами, аз съм човекът, който се взема с организацията на снимките, с подбора на моделите, с това как те трябва да изглеждат, с комплектоването на дрехите по темата, която разглеждаме. Така че, общо взето, е една организационна работа и е свързана с познанство както на модните тенденции, така и с много познанство в областта на модата. Модели, гримьори, фотографии и така нататък. Цветелина Бранкова сподели с мен, че е само 1,80 висока, но мен ми интересува нещо друго, как поддържа тази хубава фигура, при условие, че доколкото разбрах, има и 2-годишен син. Така ли е? Така е, и в случая мога да кажа, че съм много щастлива, че имам това малко терминаторче вкъщи, защото общо взето той е виновника за добрата ми фигура. Вие сте съвременно момиче, казахте, че се занимавате и с мода. Какво имате предвид? От 3 години аз и моя приятелка Силва Борисова създадохме модна къща Зебра. Това е една нова марка за българския пазар, която се занимава с производство на дамски облекла, насочени към младите и динамични жени. Доктор Седев, темата днес е много интересна. Аз ще ви дам думата вие да я предоставите или да я запознаете зрителите с нея. Лично аз в предишните си разговори не съм допускал, че може да се коригират и такива неща в жените, а предполагам и в мъжете. Да. Става дума за обема на мишницата или горната част на ръката, който определя общият вид на жената или на мъжа, т.е. пропорцията на мишницата спрямо тялото, говори за това дали една жена е в напреднала възраст, дали е отпусната, дали прави ненужни диети и ненужни напълнявания. А за един мъж пък вече говори за неговата сила или за неговата мъжественост. Както мъжете, така и жените се заглеждат по общите пропорции на собствения пол или на другият пол. Така че ръцете са едно от нещата, които дразнат най-много жените, а при мъжете имат повече епизодичен характер. Търсенето на услуга за увеличаване на обема най-често се използва от културисти, които се явяват на състезания и се имплантират на различни обемни съставки, които са импланти предимно чужди тела. А също така може да се разчита до някъде на собствената масна така. Какво е отношението на това, което вие казвате на мишницата, спрямо другите части на тялото, за да бъде една дама хармонична? Визуално слабата ръка говори за добре поставено по-младо момиче, така че жените, които са по-възрастни, могат да се поддържат слаби или тяхната мишница или ръката или горната част е слаба, вече имат едно предимство. Тъй като с времето, както цялото тяло нараства, наедрява с годините, или както казват някои мои пациенти, че хората били като дърветата, всяка година слагали по един кръг. Това става и с ръката, не само около кръста, но и ръцете наедряват. След това по-трудно се подават на отслабване. Когато са горе-долу са намалени с отслабване, тогава те са по-увиснали. И въобще горната част на ръката създава, или мишницата създава много проблеми на жените предимно. Искам да попитам Цветелина Бранкова, лесна ли е професията на дизайнера? Първо, професията на дизайнера е до голяма степен и психология, защото, както казвате, жените наистина имаме комплекси и дори когато няма очевиден проблем, се е случвало клиент
просто да има претенция да не му се виждат ръцете или да не му се виждат краката, един път защото били много пълни, следващия път защото били много слаби. Така че да, и ние имаме и ние обръщаме внимание на жени, които имат определени изисквания за прикриване или за показване на определена част от тялото. Често се случва да идват жени, които се притесняват да показват ръцете си, защото наистина напълняването на горната част на ръката е, така да се каже, дамски проблем. В смисъл, че по-често се среща при жените, отколкото при мъжете. И в тези случаи, естествено, ние даваме някакви съвети на клиентите. Общо взето, всеки знае, че една по-светла материя допълнително уедрява и без това едрата ръка. Препоръчваме по-тъмни блузи с не много прилепнали ръкави, които да не подчертават прекалено големи обем. Така че има начин как естетически да се прикрие този недостатък. Да, но това е до пролетта. Това е да, до пролетта, но... След това няма спасение. Не, излизат на мода, излизат много от тези полупрозрачни, шифонени, купринени материи, така че един 3/4 ръкав може да прикрие до някъде дефекта на ръката. Доктор Следев, какво правите вие, когато идват пациентки, искат да коригират точно тази част от своето тяло? По принцип, ние коригираме наедряването. Наедряването се дължи на натрупване на масна тъкан и от тук вече следва лечението. Лечението е с използване на така наречената ултразвукова липоскулптура. В колеги, които не използват такава, могат да използват липосукция, вибролипосукция. Това са методи, различни методи, които водят до различна степен на травматичност на тъканите. Липосукцията е най-старият козметичен метод, но и същевременно създава най-много травма на тъканите поради силното налягане, минусово налягане и откъсване на тъканта на масната тъкан, за да може да бъде засмукана. Докато вибролипосукцията намалява тази травма поради ротирането и движението напред-назад на канюлата, което пък създава друг проблем, че финни детайли не могат да бъдат обработени, тъй като канюлата има ход около сантиметър, сантиметър и половина. Освен това ротира и има едно кръгообразно движение. Това помага, доколкото канюлата по-лесно минава между градичките, които държат кожата и не ги уврежда, тъй като се движи и ротира същевременно, докато един механичен ход уврежда тъканите, тъй като ги удря и може да доведе и до кръвоизливи. Т.е. вибролипосукцията е един етап по-нагоре от липосукцията, тъй като намалява кървенето и травмата на тъканите. Ултразвука за мен е най-съвършената, това е моя мнение обаче, най-съвършената методика, тъй като ултразвука е вълна. Тази вълна е специфична само за масните клетки и подбира по-голямите, докато всъщност тя не ги подбира, просто по-голямите реагират на това сътресение и се пукат. Освобождават масата си, течната маса тъкан, протоплазмата и ние след това засмукваме с много ниско налягане и привикваме въобще кървене. Това е метода, при който няма кървене, пациента губи само масата си тъкан, поради което става от масата си също артериално налягане, без циркулаторни проблеми, без загуба на кръв, без падане на хемоглобина. И всъщност окислеността, т.е. съдържанието на кислород в кръвта не е нарушено. Това са предимствата на тази метода. Съответно няма голями синини. Много често пациентите дори в областта на ръката нямат никакви синини. Целта е да се намали тази масна тъкан, която виси отдолу. Както и в тази област при жените, една голяма мускула в областта на мускулатурата, не създава добър вид. Една жена трябва да има грацилен вид, когато е слаба. А когато е пълна, по принцип трябва да се направи една равномерна ръка, която е естествена, а не е изкуствено създадена. Отдалече си казва, тази ръка
няма естествен вид. Искате да кажете, че дори по-закръглена дама да дойде да каже, искам толкова слаба, вие не препоръчвате това да бъде. Трябва да има толкова една хармония слаба, между частите. Именно, на фигурата на тялото. Трябва да се създаде една пропорция. Пропорцията при една по-пълна дама никога не е една много тънка ръка и едно по-едро тяло. Нещо, което е средно при ултразвука, при ултразвуковата липоскултура има и последващо отслабване, общо отслабване, поради което ние правим няколко зони, а след това разчитаме на общо отслабване до нормата на пациента и създаваме неща така, че те в прогреса на отслабването да изглеждат еднакви, да добият окончателния вид, да бъде естествен. Всичко трябва да бъде в норма и пропорция на гръната обиколка, ханша трябва да бъде в горе-долу една и съща пропорция и на тази гръдна обиколка една ръка трябва да стои естествено. Тоест, ширината на ръката, не може една дебела ръка, гръден кош, на който му се броят ребрата, едни голями гърди, това просто са неестествени неща. Говорим за една нормална човешка структура, която да всяка една от които сама по себе си да отговаря на околната. Цветелина Бранкова е манекенка и предполагам, че има наблюдение върху нейни колежки. Има ли някаква тенденция сега как точно да изглеждат момичетата? По принцип, прието е моделите да бъдат много слаби. И това не е просто дизайнерска прищявка. Очевиден факт, че една дреха седи наистина много добре на слаб човек. Общо взето наистина все едно закачена на закачалка, за да се види точно как пада и как стои. Имам наблюдение, че млади мои колежки се подложиха вече на такъв тип процедури. Нещо, което лично аз не мога да разбера, защото вие ще кажете все пак, може би има някаква определена възраст, от която човек започва да се подлага на такъв тип моделиране. Лично аз смятам, че млад, здрав организъм може да издържи и на диета, и на по-усилено физическо натоварване, така че да постигне желания външен вид за сметка на тези интервенции, които малко или много са по-сложни. Организъм. Така е, вие сте на жена, която е имала щастието да бъде хубава от само себе си поначало. И висока. И висока, и сравнително слаба. Аз не виждал и преди 10 години. Изглеждаше добре, сега пак изглежда добре. Но не всяка жена, не всяко момиче се ражда красиво, не всяко момче се ражда красиво. И аз многократно в много предания съм подчертал, че большинството от над 50% от нашите пациенти са в границите между 18 и 35 години, тъй като това е възрастта, ефективната възраст, когато човек може, да спечели от своите възможности, физически, умствени, интелект и така нататък. И пак повтарям, нашите пациенти искат да бъдат не само млади, но и красиви, и богати, и успешни. Ето защо на тях им трябва вътрешна потребност е красотата. Красотата е нашата работа. Да създадем красота в форма на пропорции, обеми и ъгли, така че да не се разминава, да няма натрапчиви външни диспропорции. И съответно, когато една ръка, дори при младо момиче, което все пак е по-нялослабен, ръката в край на край ще остава по-дебела, отколкото други части на тялото ми, това понякога е естествено, тогава нашата намеса е при желание на пациента. Естествено, ние не правим на сила никакви намеси, просто съответният индивид решава, че това му е наложително за работата, за това, че не може да... Ръката е най-видимата част от тялото след лицето. Така е. Лицето, ръката, ръцете и краката. Това са видимите части. Всичко друго е... човек може да си го представя под дрехите, но може да се скрие, може да се промени като обем. С най-различни методи.
с попълвания, с подплънки и така нататък. Да, дори може да се разширят раменете. Може да визуално се стисни ханша със съответно падаща дреха. Но ръката остава извън. И когато ние направим всичко, крака, коремче, талия, хубава талия, гърба, премахнем всички намеси, има места, които остават. Това са ръцете, горната част, която е над гърдите. Това са натрупвания, които колкото и да са нежелани, са на лице при всяка, при всяко момиче. На много манекени ние сме премахвали горната част, като тук се натрупва, макар и минимално количество. Ето може премахвам. Би и генетично понякога, нали, има някаква предразположеност към такъв тип. Защото жената е създадена по друг начин, тя не е мъж. Което е добре. Е заложен един начин на развитие на масната тъкан в съответните депа. При мъжете депата са други. Тоест, това е измислено преди човек, преди нас. Ние само можем да го коригираме. Ние не обсъдихме един друг проблем, който е много важен. Не само обема на ръката, а увисването на кожата. Това е много интересно. Да. Увисването на кожата при възрастни жени, както и при млади момичета, които са пълняли, отслабвали или са се подложили на драстична диета, отслабнали са 30 до 50 кг и тогава тялото представлява една драперия или на всичко увисна, едно приятно тяло, но всичко е увиснало. Корем, гърди, ръцете, всичко това трябва да се коригира. И това вече е в сферата на пластичните методи, където трябва да се изрязва неща нежелани за естетичната хирургия, но когато са налични при млади момичета, ние в случаите на рязко отслабване не можем да го избегнем. Тоест, колкото и да не желаем да нараняваме кожата на едно младо момиче, все пак в дадени случаи ние трябва да минем и към пластичните методи, те са много рядки. Искам да ви попитам, болезнена ли е тази намеса, която вие правите тук? Тя е болезнена до толкова, доколкото ние използваме упойка, независимо дали тя е местна, обща, венозна или така нататък. Общата упойка е натоварена с голям процент смъртност, най-малкото 1000 пъти по-голям процент, отколкото местната упойка. И поради това, тъй като ние боравим само с здрави пациенти, не можем да си разрешим такава смъртност. И в козметичната хирургия в целия свят 80 до 90% от процедурите се извършват с местна упойка плюс венозна. Какво значи местна упойка? Ето и тук говорим за развитието на медицината. Преди 15 години беше създадена така наречената туместцентна упойка, която всъщност е огромно разреждане на обикновената местна упойка. Огромно разреждане в комбинация с други препарати, които потенцират действието и постъпването в клетките на тази опойка, на тази течност, която е в голям обем. Тоест ние в една река можем да инфилтрираме около 150, 200, 250 мл, с което раздуваме масната тъкан. Този разтвор, който е обезболяващ, постъпва в клетките, в тъканите и ние работим спокойно. Пациентите усещат нещо като масаж. Че безвредна е, изцяло е безвреден този разтвор, тази упойка? Няма нищо безвредно в природата. Да. От увеличаването на концентрацията на този разтвор води до токсичност, до токсични въздействия. Така че ние, когато планираме независимо дали е обща или местна упойка или каквато е или венозна, тя се дозира. Всичко е в определени дози, които са лечебни. Оттам нататък те стават вече, ако са по-малка доза неефективни, с по-голяма доза токсични. Повечето трябва да знаете, че дори най-голямите, най-силните отрови се използват с терапевтична цел. Змийската отрова, например, в съответната концентрация дава такива и такива ефекти. В по-висока концентрация е смъртоносна. Тоест, медицината на този етап няма нерискови ситуации. Медицината е
все още не е точна наука. Ние планираме рисковете, свеждаме ги до минимум, но не можем да, никога не можем да си представим как би реагирало едно тяло, тялото на пациента на дадено въздействие и затова в колкото и малък да е този процент, просто той е снизен до под нулата, но все пак реакции се получава. Съществува. А колко е след оперативния период? Колко време трябва? След оперативният период при ултразвуковата липоскулптура се свежда до няколко дена. Ние наблюдаваме пациентите си между 7 и 10 дни, когато могат да се появат тези рискове от както при всяка интервенция, от, да кажем, инфектиране или пък някакъв кръвоизлив или задръжка, образуване на серома, което се представлява задръжка на лимфата, която след това може да се инфектира и да създаде проблеми. Затова ние ги наблюдаваме в първите 7 дни и чрез методите на дрениране на нужната течност. Просто тази дупчица, която остава през която ние сме влезли, тя винаги трябва да бъде поставена в ниско положение, за да може там да изтича ненужното количество, а другото се резорбира от организма. След няколко дена организма, тази вътрешна рана, организмът поема функциите си и вече няма нужда от проследяване. Тоест ние следиме този период, който е рисков. Аз исках да ви попитам нещо, една такава манипулация. Някакви белези оставят ли по кожата или... В принцип оставя една точка. Много малко са областите, при които трябва да се направят две точки. Но ние комбинираме и обикновено от една точка обработваме няколко съседни области. Така че до минимум така, е следен. Така че по принцип просто е като една инжекция. Тя не оставя някакъв сериозен белег. Абсолютно. Нещо от сорта на точка, която е милиметър или два. Повече не е нужно. Има. Да. Повече не е нужно, за да влеземе с нашите инструменти. Ето защо тези, особено в областта на лаката, където кожата се нагъва, това са места, където въобще никой няма да забележи, понякога и самият пациент трудно намира. Понякога и аз, когато оперирам един пациент няколко пъти, да кажем жени са по-обемни или да кажем първо структурираме тялото или пък след това трябва да повдигнем седалище, се опитвам да мина през същата точка, понякога не мога да... Не може да я откриете. Да. А исках да попитам още и доколко е продължителен ефекта от една такава манипулация? В смисъл, че много се говореше за това дали има изобщо смисъл от липосукцията, защото масните тъкани има ли свойството да се възстановяват? Да. Липосукцията е тотално различна от ултразвуковата липоскултура. Mm-hmm. Липосукцията дупчи. Аха. Поради несъвършенството на човешката ръка не може да прави прецизни, равномерни дупки. Равномерни, да. Това не става дума за един или друг, че един е хирург по-добър от другия, просто човешката ръка не е съвършена. Абсолютно. Ето защо това не е пълноценно премахване на депата, само тяхното дупчене. Пълноценното премахване се получава от ултразвука, тъй като той, нито една клетка, която е с този обем, да кажем и този обем, при този обем тя е нестабилна, нито една от тези клетки не може да остане. Всички се пукат. Тоест в депото всички гигантски клетки се унищожават. Не през една, а всяка. Всяка една. Поради това, че нито една не може да удържи. Тя се, вълната високо налягане, ниско налягане, при високото налягане се пресъва, при ниското се разтяга. Това е многократно секундата. Няма тъкан, една мембрана само, която да може да издържи на тези разтрисания или промени във външното налягане. Така ето случай, защо да. Вече освободената течност ние смукваме с много ниско налягане, което въобще не пречи на организма и не травмира. Освен това, тази масна тъкан, която е отделена в тъканите, която ние не можем 100% да измучваме, защото и няма смисъл. Ако продължаваме да смучваме след това, тъканите са като сюнгер. Те поемат някакъв обем течност и ние никога един сюнгер не можем да го изтискаме и да го направим сух. Той се остава влажен и поема някакъв обем от течност. Тази масна тъкан вече, която е течна, протоплазмата на масните клетки, предизвиква реакцията на тялото за унищожаване. Тоест,
ензимите за разграждането на мастната тъкан водят до общото отслабване. Това е друго предимство на ултразвука. Трето предимство на ултразвука, което в случая за ръцете е много важно, тъй като ултразвука премахна нуждата от изрязването на кожа в областта на ръцете. Много пациенти, които са пълни, когато направим цялото им тяло и ръцете, кожата с методите на липосукцията не могат да доведат до стягането на тази кожа, докато ултразвука има създавено степено стягане, защо първо запазва градичките, които държат кожата. Те имат определен ход. Запазва градичките и не ги нараняваме. Второ, запазва еластичните влакна. Трето, запазва колагена, мембраните. Всичко това са еластични тъкани, които подпомагат възстановяването и след това създават едно еластично стягане на кожата върху обема на остатъчния обем на ръката, т.е. върху мускулатурата, подлежащите тъкани. Ние до сега от 1994 година само, както използвам ултразвук от липосклуптора, след ултразвук от липосклуптора не ми се налагало да изрязвам кожа. Тоест, ние забравихме пластичните методи в естетичната медицина. Те са много малък процент. Ние се застъпваме. Естетичната козметична хирургия и пластичната се застъпват в даден проект. Както ние се застъпваме с хирургията, с очинозгър, с лицево-челесна хирургия, с гинекология, с общата хирургия. Ние правим естетична операция в сферата на гинекологията. Ние правим естетични операция в сферата на урологията, правим естетична операция в сферата на хирургията. Това е една по-тясна специалност, това е профилна специалност на базата на широк обем от базови специалности. Може ли да си позволява човек след вашата намеса, физически усилия и до какво ниво, до каква степен? След такава намеса човек се чувства в тонус. Може би не първата, не веднага след операцията, не първата нощ, но когато дойдат при нас, вземат първия си душ, почувстват се свежи, биват дезинфекцирани, превързани, поставят им се еластичните надвръзки, те са еластични дрехи, специално еластични ръкави, за тялото еластични черепогашници и така нататък. Те също тонизират до известна степен. Пациента след това много често тръгват и си вършат своята работа. Една разходка от 15 минути дига тяхното самочувствие и те се чувстват изцяло в тонус. Общо взето светло отразвукват или по скулптура пациентите работят. Но естествено е хубаво да си починат 2-3 дена, тъй като това е стрес за организма. По-трудно е след липосукция, където се губи все пак известно количество кръв, хемоглобина пада, количеството на циркулиращият кислород вече е по-ниско. Оттам идва и тази умора, чувството за нестабилност и все пак там почивката трябва да продължи по-дълго. Цветелина Бранкова, имате ли въпрос към доктор Седе? Вече сме в края на нашето предаване. Не, аз много се радвам, че имахме възможност да поговорим на тази тема, защото лично аз не бях чувала за този метод, този безкръвен метод на ултразвуковата липосклуптора. Да, почти безкръвна. Вие изборихте много от предимствата на методологията. Не знам, скъп ли е много този метод, сравнен с обикновената липосукция? Тъй като все пак колегите наблюдават и моите цени, съответно, цените са с тенденция към приравняване, зависимо от метода, който се използва. Естествено, това, че да кажем една и съща е цената и на липосукцията, и на ултразвуковата липосклуптура, мен няма да ме накара да се върна към липосукцията, поради това, че аз съм удовлетворен от резултатите. Резултатите, да. Тоест, аз никога няма да се върна назад. Целта е да прогресираме и да вървим с общия технически прогрес и прогреса на мисълта. Това е декларирано и в Световната здравна организация, в листата на основния документ на медицината, в
свободното развитие на месата. Hello, how are you? My name is Ян Кюн Ким. Здравейте, казвам се Ян Кюн Ким. Аз съм лекар от Корея. Вече 17 години практикувам козметична хирургия. Живея в Сеул, в Корея. Имам собствена клиника в Почан. Град Почан е близо до Сеул. В клиниката си имам център за обучение по козметична хирургия и всеки месец провеждам периодични образователни курсове, като например курс по хирургична практика, по време на който аз демонстрирам своите хирургични техники на моите корейски колеги, а понякога и на чуждестранни колеги от азиатските страни. Преди около 17 години аз отидох в Америка и учих козметична хирургия при някои американски лекари. След това посетих Япония и там се срещнах с японски колеги, при които усвоих характерните особености на азиатската козметична хирургия. Името на моята клиника е 50 на 50, защото аз считам, че животът ми е 50 на 50. Аз съм лекар, но съм и обикновен човек по рождение и извън работата си като лекар. Възприемам живота си като разделен на две. Веднъж когато съм лекар и друг път когато съм обикновен човек. Член съм на Корейската асоциация по естетична хирургия и Японската асоциация по естетична козметична хирургия и на Асоциацията на хирурзите дерматолози. Пред мен винаги на първо място е стоял въпроса за безопасността на пациентите. Изработил съм концепция за козметичната хирургия, която се състои в следното – ESSI. Това означава лесно, безопасно, удовлетворително за лекаря и за пациента и последно – икономично. Аз мисля, че козметичната хирургия е вид бизнес. Ние лекарите трябва да ценим парите на пациентите си. Мисля, че козметичната хирургия е услуга, която лекарите правят. Аз винаги се стремя да удовлетворя своите клиенти и пациенти. Преди 15 години аз установих, че много корейски пациенти, подложили се на блефаропластика, се оплакват от отпускане на външната гънка. Аз се зачудих защо става така и реших, че проблемът е в начина на фиксиране на кожата при извършване на блефаропластика. Опитах се да направя подходящ завършващ шеф между кожата и афоневрозата. Тъй като първата ми специалност е дерматология, аз, за разлика от другите пластични хирурзи, зная доста за кожата. Аз направих опит да снадя роговите клетки с живата тъкан и резултатът се оказа много, много добър в сравнение с другите методи. Написах статия и я публикувах миналата година. Другото интересно нещо в моята практика е опитът ми в ринопластика. Хората с ориенталски азиатски черти искат да имат западна форма на очите и носа, издадения напред нос с ясно изграден профил. Повечето от азиатските лекари поставят силиконови имплантати в носа, за да оголемят азиатския профил, но те използват предимно най-големия размер. Това е и причината за появата на много сериозни осложнения. Осложненията, получени при върха на носа, например, се лекуват много, много трудно. Носът не трябва да се прави много висок. Дори и носът да е по-малък от този на западните жени, важен е красивият профил. Така че аз създадох по-тънък силиконов имплантат за постигане на добър профил. Не толкова за издаване напред на върха на носа, а за създаване на хармоничен профил. Каква е вашата техника за корекция на монголоидните очи? Предимно в Източна Азия, например Китай, Корея, Япония, Монголия, повечето жени имат грозна епикантална част, или така наречените монголоидни черти. Около 55% от жените имат този проблем. Повечето корейки и азиатки искат да имат по-издължени и широки очи. Те се подлагат на операция епикантопластика, но проблемът на конвенционалния метод е, че той оставя траен голям и грозен белег тук, във вътрешната част. Аз се постарах да направя така, че белегът да е много по-фин и малък. Аз правя малък разрез със свободна форма и след това скъсявам медиоканталния лигамент. Със скъсяването на лигамента окото става по-издължено от преди. Така формата на очите става хармонична. В сравнение с другите методи, след оперативния белег е много, много по-малък и остава скрит. Известен сте с нова техника за присаждане на коса. Какво ще ни кажете за нея? През 1990 година, когато бях в Съединените щати, аз чух за присаждането на коса. От дългия си опит установявам, че след оперативните резултати са добри в зоната на пубиса. В моята страна и в Китай има странен обичай. Ако жена няма косми в областта на пубиса, това означава, че върху нея тегне проклятие да бъде изоставена от съпруга си или от приятеля си. Някои от тези жени, които не са окосмени в тази част на тялото си, понякога дори се самоубиват, а други прибягват до трансплантация на косми. Опитът ми от случаите на такава трансплантация
е, че трансплантирането на косми в областта на пубиса е с много, много по-добри резултати от трансплантациите на коса върху главата, веждите, брадата. Присаждането на косми в областта на пубиса дава добри резултати. Когато се присажда коса на главата, проблемът се състои в това, че линията на косата трудно се постига. Това е така, защото оригиналните косми са дебели, здрави, а космите, оформящи тази линия над челото, са по-тънки и постепенно стават по-дебели назад. Така че ако се присъди коса, взета от задната част на главата отпред, става невъзможно да се постигне естествен вид на линията над челото. Аз доста се чудих как да постигна косата да расте по-тънка и ми дойде на ум да срежа космения фоликул. Това, което правя, е, че присаждам в тази зона косми с разрязан фоликул и установявам, че новата коса е много, много по-тънка. Доклад по този въпрос аз изнесох на конгреса в Япония преди 10 години. Все още обаче не съм публикувал този си метод. Повечето лекари се стремят да не наранят случайно космения фоликул, а аз направо го разрязвам. Това е моята идея и аз съм единственият, на когото тя е дошла на ум. Целта е тук косата да бъде по-тънка и по-специално тук, където се оформя линията на косата. Косата постепенно изтънява напред и това беше целта ми, да я направя по-тънка. Тази линия на косата е гранична зона и именно такава зона се постига с моят метод на срязване на фоликул. От кога и откъде се познавате с доктор Сърдев? Преди 3 години доктор Виджай Шарма ме покани в Мумбай, Индия. Връчи ми наградата на хилядолетието и тогава срещнах този красив мъж, доктор Сърдев, който също беше номиниран. Срещнах го отново в Корея миналата година и слушах неговите лекции. Неотдавна белгийската национална телевизия придружи известния козметичен хирург доктор Хоеберг, водещ медицинското предаване «Така както е», до България, за да заснеме курса на българския козметичен хирург доктор Николай Сърдев «Лифтинг шевове без белези». Така, белгийската телевизия запозна зрителите си с новите оригинални методи за разкрасяване и подмладяване през малки кожни цепки, без изрязване на кожа, чрез специален инструментариум и конци, амбулаторно, с местна опойка, при което резултатът е видим веднага и много натурален. Освен това, зрителите са видяли известни козметични хирурзи от Англия, Испания, Португалия, Турция и Белгия, усвояващи методите, изобретени от доктор Сърдев, за лифтинг на лице, повдигане и оформяне на закръглено седалище и на други телесни части, както и подложилият се на операция испански лекар Рафаел Галве, лично да изпита върху себе си ефективността на повдигащия лифтинг на лицето. След операцията същият продължи своето обучение, което демонстрира предимствата на този лифтинг метод. Доктор Хоеберг изяви желание да отрази по белгийската телевизия и други курсове на доктор Сърдев поради прилагането на нови ефективни методи и новаторските му ново въведение в козметичната хирургия. Скъпи зрители, аз искам да ви благодаря за вниманието. Искам да благодаря и на Цветелина Бранкова. Ако имате въпроси към доктор Сърдев, вие виждате изписан на екрана нашия имейл. Задавайте въпроси. Ние винаги може да се върнем към тази тема и да ви отговорим. Благодаря ви за вниманието. Спокойна вечер!